Здравейте, дами и господа! Вие гледате Семейно време с мен, мама Йоко, втори сезон. Ето какво сме ви подготвили за днес. Въпроси в парка. Семейство и кариера. За предприемачеството, майчинството и устойчивото потребление. Говорим с Стефи Стоянов от mami.bg. Наука за здраве. Как да подхранваме своя микробиом? С нутрициониста Ваня Стойчева. Мама и татко питат, а психологът Галина Кабаджова отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. На темата семейство, кариера и как да направим балансът между двете, ще си поговорим днес с Стефи Стоянов. Тя е основател на дигиталната медия за майки Mami.bg и на първия в България сайт за предпродажба на детски стоки между родители малки съкровища. Маркетинг специалист с над 10 години опит в сферата на ритейл, MFCG и блокчейн маркетинг и майка на Алекс, който е на 3 години. Майчинството е най-големият урок и началото на пълна трансформация за нея. То е и нейното вдъхновение да поеме по пътя на предприемачеството и да създава дигитални продукти в услуга и помощ на майките. Здравей, Стефи, как си? Здравейте, много добре. Много е удобно и уютно във вашето студио. Много е хубаво. Много се радвам. Както се разбрахме, ще си говорим на ти. И двете сме майки, така че... Супер. Мисля, че по-добре ще ни се получи по този начин. Нека да започнем преди бебето и преди предприемачеството. Тук пише 10 години опит в сферата на ритейл, FMCG, маркетинг, да, и така нататък. Разкажи ни, да, за това. Преди детето, тотално различен човек, със сигурност. Аз много често шегувам, че преди детето си казвах, о, аз съм много готина майка, никаква куковица няма да бъде и наистина съм на 110% куковица от първия ден. Но преди това бях много голям кариерист. Още връщайки се от Германия, започнах веднага работа и така като те завърти работния цикъл и беше прекрасно, много вълнуващо време на да градиш опит, кариера, контакти. И последно, преди всъщност да забременея, се занимавах с блокчейн маркетинг, нещо, което беше изключително интересно, вълнуващо. Ти си, нали, най-напред в технологията, научаваш фантастични идеи от цял свят, от невероятни хора. И тогава забременях. И беше един много хубав период, много хубава бременност. Имаше ли някакви пречки по пътя? Не, беше в един много активен период за мен, честно казано. И даже броях, че мисля, че в 7 държави бях с... Докато бях бременна с корема, той пътешестваше с мен, но се чувствах много добре. Имах заряд. Исках да правя толкова много неща и то в този момент наистина много неща се случваха. И беше още тогава, може би, първия така... спомен на това, че аз нещо някакси моята визия за родителството почна леко да се разграничава от заобикалящата ме среда, защото се почва, а сега ти трябва да си седнеш, нали, на задните части, бременна си, ще ставаш майка, спри се, обаче аз не го чувствах. Чувствах, че искам да правя някакви неща. Даже наскоро забелязах, че имам още снимки в Инстаграм и отдолу лели и майки всички коментират, хайде стига толкова, хайде стига толкова. Спри се, време. Обаче аз така не го чувствах и ми беше много хубаво и много добре ми мина бременността. И така на 6 ноември започна една много голяма житейска трансформация за мен 2019 година. И от... и станах куковица. Всъщност, шегувам се, но...